Националният трибагреник е изработен от русенска фирма. Плътът е немски и много здрав. Изработката на знамето е струвала 500 лева и ще остане тук около 2 седмици, обясниха от туристическия център. 118 метра и съответно през 2011 година също е било предприето такова монтиране на толкова голямо знаме на нашата камбанария и ние решихме да подновим отново нещо като обичай и да го монтираме и тази година в малко по-малки размери, тогава е било с няколко метра по-голямо, но този път ще е доста по-сигурно закрепено с съответно сме извикали човек, който специално да го закрепи по-надежно, за да може да е по-сигурно и да не се достига от граждани, които могат да го повредят по някакъв начин и съответно да си остане в своята цялост. Хасково ще посрещне 3 март с изцяло нови знамена, съобщих от пресцентъра на общината. Подменени са и националните трибагреници, монтирани на електрическите стълбове на входа на града. Поръчката е изпълнена от първомайска фирма.